Здравейте! Вие сте с предаването Знание БГ от студиото в Русе. В днешното издание ще ви срещнем с новия ректор на Стопанската академия в Свищов, професор Мариана Божинова. Какви са мерките и политиките, на които ще заложи за преодоляване на финансовата криза във висшето училище, ще научите от разговора ни с нея по-късно в предаването. А сега ето и останалите акценти днес. Как ще се отрази грипната ваканция на учебния процес? Образователната програма на Плевенския музей. Шестокласници изучават историята, като строят макети на замъци. Млади театрали в конкурс за произведения на Вазов. Днес е последният ден от обявената със заповед на образователния министър грипна ваканция в цялата страна. Това не важи за училищата в областите Габрово и Плевен, където са регистрирани случаи на заразени с COVID-19. Там учебният процес е преустановен до получаване на разрешение от здравните власти. И двете области са затворени яслите, детските градини, както и висшите училища. Като превантивна мярка в цялата страна са отменени училищните събития, пътувания, екскурзии и посещение на обекти извън учебните заведения. Отлагат се и планираните състезания и олимпиади, няма да се осъществяват квалификации и обучение на преподавателите до разрешение за провеждане на масови мероприятия от Националния оперативен щаб. До 15 март се удължава грипната ваканция в областите Пловдив, Велико Търново и Стара Загора, както и в общините Свищов, Силистра и Бяла Русенско. До тогава се преустановяват присъствените учебни занятия и в Русенския университет. Изключения правят вече насрочени държавни изпити, защити на дипломни работи и публични защити на дисертации в случаите, когато е невъзможно да бъдат отложени. Дали ще бъде удължена грипната ваканция на национално ниво или утре учениците ще се върнат в класните стаи, ще стане ясно по-късно днес. Готови ли са училищата в Русенско да преструктурират учебното съдържание и за дистанционно обучение, в случай, че се наложи, вижте следващия репортаж. Деница Йорданова е в 7-ми клас. Притеснява се, че втората грипна ваканция ще се отрази негативно на резултатите и на предстоящите матури. Опасявам се, че извънредната грипна ваканция ще повлияе върху доброто ми представяне на матурите и предполагам, че ще има съкращения при упражненията, които правим, за да си затвърдим наученото. А как компенсираш по време на ваканцията? Гледам видеоуроци от платформа, за която са ме абонирали родителите ми, правя примерни пробни матури по български език и математика и също така преговарям наученото до този момент. Русенското основно училище Любен Каравелов е сред малкото в региона с готовност за дистанционно обучение, ако се удължи грипната ваканция. Имаме ученически акаунти, имаме и групи по класове, където учениците могат да получават имейлите само с едно кликване от учителя. На тези имейли те съответно ще получат задания, електронни учебници, уроци, тестове и други материали, с които могат да се подготвят. Също така работим с виртуална класна стая по някои предмети, информационни технологии във всички класове, математика, география. Там нещата са структурирани, може да се наблюдава напредъка на учениците, могат да бъдат давани домашни работи, проекти съвместни и така нататък. Учебният материал ще бъде преструктуриран по преценка на всеки преподавател, информираха от Регионалното управление на образованието в Русе. Колегите трябва да преструктурират учебното съдържание, за да се вземат тези теми, които ще са най-важни за учениците при полагане на изпитите при национално външно оценяване в 4-ти, 7-ми и държавни зрелостни изпити в 12-ти клас. Предвидените екскурзии и така наречените зелени училища, които трябва да се проведат и които са взети с решение на педагогическия съвет, няма да бъдат осъществени такива. Това е указанието на Министерството на образованието, защото оставащото време до националните външни оценяване да бъде оползотворено така, че да може да бъде взето съответното учебно съдържание. От началото на седмицата има указания от Образователното министерство за въвеждане на усилени мерки за дезинфекция в училищата след възстановяване на учебния процес. Задължително е в санитарните помещения да има топла вода и сапун, а на учениците ще бъде показано как най-правилно да си мият ръцете.
Оптимизация на административния състав и на структурата на Стопанската академия в Свищов. Това са първите мерки за стабилизиране на финансовото състояние на висшето училище, които ще предприеме новият ректор, професор Мариана Божинова. Предстои планът за оптимизация да бъде одобрен от новия академичен съвет, след което се очаква отпускането на целева финансова помощ от държавата. Какви са останалите акценти в управленската програма на новия ректор, ще научите от разговора ни с нея. Професор Божинова, заемате ректорския пост на Стопанската академия в момент, в който Министерството на образованието започва сериозни реформи в областта на висшето образование. В края на миналата година Стопанската академия изпита и финансови затруднения. Какви са мерките и политиките, на които ще заложите, за да можете да се изправите пред всички външни и вътрешни предизвикателства, така на позицията ви на ректор? Да, не крием, че миналата година, края на годината, Академията изпита сериозни финансови затруднения. Те са свързани с политиката в последните 2-3 години за редуциране на приема изобщо, държавна поръчка в областта на професионалните направления икономика, администрация и управление, валидни за всъщност за всички висши училища, но ние наистина пострадахме най-много, тъй като ние имаме само тези акредитирани професионални направления. Тоест в един класически университет, например както е Великотърновския, дори и Русенския университет, в който имат поне 9 и повече направления, естествено загубата на брой студенти, държавна поръчка в специално по икономика, администрация, управление, не се отразява в такава степен на целия университет, тъй като те могат да приливат съответно от тези други професионални направления, които развиват, които имат и по-висока субсидия, така че ние сме специализирано висше училище и по тази причина изпитахме тези финансови затруднения, но още в моята концепция като кандидат за ректорския пост аз изложих основните мерки и политики, които считам, че трябва да бъдат осъществени в този мандат. Проведох още на 26 февруари много ползотворна среща с министъра на образованието и науката, на която среща продължила над 2 часа. Му представих конкретни първи стъпки по отношение на справянето с финансовите затруднения, най-вече свързани с оптимизацията на персонала, на структурата в академията и обсъдихме ги тези мерки, които представих. Той ми предложи още няколко мерки. Сега предстои приемането от академичния съвет на програмата за оптимизация, която в последствие ще бъде изпратена в Министерството на образованието и науката. И въз основа на тази програма имаме обещано целево финансиране за справяне с финансовите затруднения във връзка с обаче провежданите реформи. Кога очаквате всъщност предприятите от вас и от академичното ръководство мерки да дадат реален резултат? Надявам се в рамките на 2 години да се справим с финансовите затруднения и финансово да стабилизираме Стопанска академия и после вече да надграждаме. Наистина много работа трябва да се свърши през тези 2 години, но аз имам волята да предприема тези мерки. Първата мярка вече взехме решение, а именно за 1 година ние наложихме мораториум върху обявяването на конкурси за академични длъжности. С цел да можем да се стабилизираме и нали, да оптимизираме и персонала. Какви са другите акценти, освен на финансовото стабилизиране на университета във вашата управленска програма? Разбира се, най-напред и като първо направление неизменно трябва да бъде образованието, учебната дейност, тъй като обучението е миналото, настоящето и бъдещето на всяко висше училище. В тази насока ние имаме постигнати доста
неща през предходния мандат в посока отварянето ни към международния образователен пазар, тъй като през предходния мандат разкрихме 7 магистърски програми на английски език, 2 бакалавърски специалности също на английски език, в 2 от програмите магистърските и в новите 2 бакалавърски специалности вече имаме приети студенти, макар и малко на брой, но се надяваме това да са прощапълниците. Ще продължим да работим в тази посока. Имаме приета документация и на 3 бакалавърски специалности на руски език, като тук целта е да привлечем чуждестранни студенти, най-вече от бившите съветски републики с много благоприятни демографски характеристики, каквито са Узбекистан, Казахстан и така нататък. Освен учебната дейност, разбира се като второ основно направление, е научно-изследователската дейност. В тази насока ние трябва да извършим доста неща, трябва да повишим публикационната активност, но не просто повишаване на публикационната активност на всички преподаватели, а стимулиране и мотивиране на преподаватели да публикуват в издания, които са индексирани в световните научни бази. Наскоро Стопанската академия получи специален сертификат от Европейската комисия по една от магистърските програми в областта на митническата професия. А това къде нарежда вашия университет сред останалите, които предлагат икономически специалности и икономическо образование? Ние сме едно от 6-те висши училища в Европейския съюз и единственото в България, което получи този сертификат, и то с максималния брой от 100 точки. Другите висши училища, 5 са от държави като Франция, Германия, Испания, Холандия и Унгария. В момента е в ход и кампанията за ранно записване. Какъв е интересът към нея от страна на кандидат-студентите? Да, ние стартирахме още към края на януари кандидат-студентската кампания 2020. Първият кандидат-студентски изпит беше проведен в края на януари, последната събота на януари. Имаше известен брой кандидат-студенти, но през февруари, в края на февруари, втория кандидат-студентски изпит, където броя на кандидат-студенти беше тройно по-голям, отколкото на първия. И така в края на всеки месец ние провеждаме кандидат-студентски изпити, но разбира се, разчитаме много на завършващите тази учебна година ученици, тъй като на тези кандидат-студентски изпити основно се явяват студенти, които са завършили преди 2008 година средното си образование, тъй като преди 2008 нямат оценка от държавен зрелостен изпит в дипломата си, а иначе по-младите кандидат-студенти обичайно кандидатстват с оценка от матура, така че разчитаме на интереса те първа на завършващите ученици 12-класници и в тази посока вече правим определени стъпки, като ние сме с традиции в организирането на конкурси за ученически есета, национални са тия конкурси, състезания ученически, посещения в конкретни профилирани училища и се надяваме да се повиши интереса и на младите хора, на 12-класниците, особено с опцията, която тази година Академичния съвет гласува, а именно всички редовни студенти първокурсници да имат възможността за безплатно настаняване в нашите реновирани студентски общежития. За сега така не се сещам някой друго висше училище да е предложило и тази възможност. И разчитаме, нали, на интереса на 12-класниците. Освен това, миналата година стартирахме и дистанционно бакалавърско обучение, което още от първия прием наистина регистрира повишен интерес. Развиваме го в 11 бакалавърски специалности в професионално направление икономика, а от тази учебна година очакваме още 2 да получат акредитация, така че тук даваме възможност за тези
студенти, които едновременно искат да учат и да работят, нали, чрез дистанционната форма и на бакалавърско обучение, а по отношение изобщо на дистанционното магистърско обучение, ние сме пионери и лидери с вече над 20 годишен опит. А към кой от предлаганите от Стопанската академия специалности има най-голям интерес? Ами, за последните 5 години в топ-5 неизменно са специалностите финанси, счетоводство и контрол, икономика на търговията, икономика на туризма и застраховане и социално дело. Предлагам ви да завършим разговора с най-голямото предизвикателство, пред което ви изправя позицията ви на ректор на Стопанската академия в Свищов. Ако говорим в краткосрочен план, най-голямото предизвикателство е финансовото стабилизиране на академията и, както казах, вече се предприемат първите стъпки в тази посока, но разбира се, като пък основна цел, нали, в целия мандат е затвърждаване на лидерските позиции на Стопанска академия Димитър Апостолов Ценов като едно от водещите висши училища в България в областта на икономиката, администрацията и управлението и в областта на научните изследвания на национално и на международно равнище. Аз ви благодаря за този разговор и ви желая успех в преодоляването на всички препятствия, които стоят пред вас. Благодаря. И от Свищов в следващите минути на предаването се отправяме към Плевен. Близо 1000 ученици се включват годишно в образователната програма на Регионалния исторически музей там. Освен от богатите и интересни експозиции, разположени в 24 зали, те са привлечени от модерния учебен кабинет, който работи вече втора година. Четирима музейни специалисти изнасят беседи по различни теми, свързани с учебната програма на учениците. Те са с продължителност от 1 до 2 учебни часа. Децата участват и в различни кръжоци, работилници и други инициативи. Никол, за първи път ли си в музея? Не, втори път. Харесва ли ти тук? Да. Защо ти харесва? Защото има за разглеждане много такива неща от преди много години. Кое ти е най-интересно от нещата, които видя тук? Онзи скелет. А какво се научи да правиш по време на посещенията си в музея? Красиви неща. Например? Картички хубави с такива. Гнезда. И елхички. Искаш ли по-често да идваш в музея? Да. Интересни са предметите, които са използвали нашите баби и дядовци. Освен мартеници. Тук се научих да правя и коледни картички. Кристияне, за първи път ли си в музея? Не, идва съм и други пъти с пожета и мама и тати. Коя от експозициите ти е най-интересна? Еми, тая с кукерите. Би ли искал по-често да идваш в музея? Да, тук е забавно и интересно. Децата с нетърпение очакват тези занимания, защото те се докосват до живите традиции на нашия народ и с вълнение после разказват и в училище, и в къщи това, което са вършили тук. От години работим съвместно и с предишния випуск сме идвали за всеки един празник и сме се включвали във всички инициативи на Регионален исторически музей Плевен. Винаги задаваме въпроса, идвали ли са в музея, и децата отговарят, ако не са идвали с класа, са идвали с своето семейство. Връщат се много пъти, не само за работилниците, идват да си разглеждат музея, участват в други наши мероприятия и инициативи, които имаме, така че има голям интерес от страна на учениците към дейностите, с които предоставяме от нашия отдел и от другите отдели, с колегите, които работят с тях. Основните групи са от началните училища, но имаме и от по-горните класове. Най-много им харесва археологията, може би, както и урока от Възраждането. В археологията това, което ги впечатлява, разбира се, е романтиката на археолога, докато във Възраждането с щастие могат да заявя, че това е преписването на страници от рибния буквар.
Все повече училища избират пространството на музея, за да отбележат различни празници, както и да представят подготвени от тях програми и спектакли. Театрално студио «Метафора» при средното училище с изучаване на европейски езици в Русе участва в националната кампания на Народния театър «Препрочитаме Вазов». Тя е посветена на 170-та годишнина от рождението на писателя. Целта ѝ е да вдъхнови малки и големи да си припомнят забележителното слово на патриарха на българската литература. Кажи на баща си кого искаш. Крайна сметка. Ти ще се жениш, не аз. Ах, каква си страшлива, мале. Ма ти си ми много сърцата. Туриш ми не си натопа на устата. Почитам те като майка. Някой иди. Младите театрали от училището по европейски езици участват в кампанията с 4-минутен клип. В него те пресъздават част от вазовата комедия «Вестникарли». Видеото е заснето в неповторимата атмосфера на музея на градския бит, известен като къщата на Калиопа. Инициативата е прекрасна. Популяризирането на творчеството на Вазов по повод 170 години от рождението му. Да влезе малко в епохата, да се върне малко към миналото, което е изключително ценно, изобщо като литература, като начин на отразяване на нравите в епохата тогава и да се върнем към словото на Вазов, което е вечно за България, за нас като хора. Веселка Петрова е категорична, че съвременните ученици не се нуждаят от превод на творбите на Вазов. Но от популяризиране на подобни инициативи, да. Интересно е, когато се запознаят с текста, когато се обсъжда езика, но превод на текст не е нужен. Учениците накрият, че актьорските задачи върху произведението на Вазов им помагат да разберат творчеството му по-добре. Исках да видя какво е да влезеш в друг свят, да разбереш как са живели на време хората. Вазов не се играе трудно, стига да разбираш творчеството му и начина по който той иска да предаде своят нещо, което той иска да каже на публиката. И това, което в момента правим, помага да разбереш Вазов като човек и неговото чувство за хумор, начинът по който се изразява хумористично към публиката. Това е съвсем нов поглед върху нещата. С друго разбиране вече поглеждам на всеки един филм, на всяка една пиеса и мога да разбера смисъла и... Младите актьори имат обяснение защо езикът на патриарха на българската литература остава непонятен за някои от връстниците им. Нашето поколение започва много по-малко книги да чете като цяло и затова мисля, че имат нужда от превод, защото техния речник не се обогатява точно обратното. Всички клипове, които участват в кампанията, ще бъдат прегледани от специална комисия от Народния театър. Най-добрите от тях ще бъдат публикувани на сайта и на официалната Facebook страница на проекта. Победителите ще станат ясни на рождения ден на Иван Вазов, 9 юли. Темата за обучението чрез практически занятия продължава и в следващия репортаж. Нетрадиционен начин за преподаване на средновековна история в немската гимназия в Русе. Учениците са изработили сами макети на средновековни замъци, за да се запознаят с устройството на градовете от миналото и с военните походи, водени от кралете в Западна Европа. Шести клас се изучава средновековна история и за да провокира интереса на учениците, Николай Чакъров вече за децата поредна година им поставя нетрадиционна задача. Да разнообразим нещата, да излезем извън класната стая, макар и виртуално, и учениците да изработят макет на средновековен замък по техен избор. В задачата те проявиха много голямо въображение, някой макар и чужда помощ направиха едни прекрасни макети, които представиха пред своите съученици, разказаха и за градовете. Диан Дончев изработил макета заедно с родителите си, избрал действително съществуваща крепост в Англия.
Това е замъка Болдия, от село Болдия. Опитахме се да го пресъздадем максимално реалистично. Кулите са слушали на хората да се качват и да могат да обраняват хода на замъка. Има ровове отстрани, които също предпазват от набези. Той е построен през 1884 и той и до днешно време съществува като атракция. Боряна Димитрова решила да не се възползва от готов макет, а с помощта на кутия за обувки, кадастрон и цветна хартия сътворила свой собствен замък. Първоначално нямахме идеи, но след като разгледахме някой в интернет и решихме да не са точно същите и ги смесихме някои от замъците и сложихме така по-различни кули. И тук, нали, вътре в самия замък живеят хората в къщата по средата. Аз разказвах за град Аусбург в Германия. Той е част от провинция Бавария. Също там се е водила и 30-годишната война. По причина протестантството. Когато излезем извън рамките, интересът е по-голям и научават повече неща, отколкото ако стоим само с учебник. Николай Чакаров има и други идеи как урока да стане по-атрактивен. Петокласниците изработват покана за посещение на обект, свързан с античната история, а седмокласниците пишат книжка, посветена на личност от българската история. С това се разделяме. До нови срещи!